Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на God Simulator. За малко щях да забравя за тази игра изобщо, че съществува, но някакво се сетих. Преди да правя каквото и да било обаче, искам да ви кажа едно много важно нещо. Не скачам този клип толкова късно, понеже имам някакъв проблем с микрофона, който дори в момента не съм отстранил напълно. Чува се някакъв шум, който не знам как се появи и как да го оправя. Няма значение, това е моя работа, която трябва да оправя, мое задължение все пак. Така, както виждате, днес трябва да съберем кинти за Командо Бриджа, който се намира ето тук. След което предполагам това място ще трябва да закупя и да, то още малко приключваме с абсолютно всички неща. Както виждате, остават ни... Колко ни остават бе? 7400 долара за Командо Бриджа, след което имаме това и накрая имаме това, което обаче струва цели 1 милион долара. Този тук хвърна пари на тия танцори или там каквото са. О, ма извам, аз да танцувам до вас, чакайте. Как се танцува? Научете ме. Хей, пичове. Хайде да научиме бе. Дай парите тогава. Я да видиме. Бакшиште, които сте взели, сега ще ви ги взема. Така. И ти, и тук видях едно, което мога да гръмна. Ето така, бум. Оп, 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 оп. И това, и вече ми остават, колко? 4000 долара, супер, ще ги събера бързо, бързо. Але, джакпот! Успях ли? Колко? Само 2000 ли бе? Най-накрая отворих Командо Бриджа, а този тук гаден робот нещо ме преследваше до сега. Какво стана бе? Не мога да се движа. Добре, давай козичке. Какво ти стана бе? Хора, чакайте малко. Аз си мислех, че е космически кораб. То пък какво се оказа? Не! Пръснах се! Не остана и помен от мен! Така както казах, мислих си, че е космически кораб, който ще карам, а то се оказа сграда, така че сграда под формата на космически кораб. Малко бях излъган. Време е да видим какво представлява този Командо Бридж. Така, отваряйте ми. Аз направо влязох без да сте ми отворили. Оставям джета си тук. И се качвам в него. Вау! Това изглежда невероятно. Вижте само как се отваря. Това тук представлява огромна симулация. Вау! Я да видим сега. Пише ми да седна и да натисна големия червен бутон. Там трябва да отида. Тук мога ли да активирам нещо? Така, не мога. Добре. Отивам. Как да седна обаче? Може би така. И активираме. Това нещо обаче не иска да се активира. Не знам защо. Колко по-силно трябва да го натиснаме? Тази простотия не иска да бъде активирана. Аз се заклещих малко. Ами това нещо се оказа голяма простотия. Нямам идея как да го включа. Пък и освен това погледнете какво направих. Активирах някакъв Danger мод. И всичко светна в червено, така че... Ще оставя машината в Божите ръце, а аз се умитам от тук. Знаете ли, намерих едно място за изпитания, където мисля, че съм идвал, обаче не съм го правил. Така че нека се опитаме. По тези тук трябва да ходя, след което... Това трябваше да го прескоча, това да мина отдолу. Тук също трябва да мина отдолу. Леле, мале, чувствам се в казармата. Оу! Този трябваше да ме изплаши май. Обаче не му се получи. Така. Сега малко паркур, който обаче не успявам да направя кой знае колко добре. Трябва да скачам върху тия. Добре, връщам се в началото. Скачам на първото. След това на второто. Не се получи така. Отново на първото. Аз направо ще си скоча на това. Все пак разполагам с дабл джъмп. След което тук трябва да направя странично ходене. И да отида от тази страна. Уоу! Погледнете! Получих и пари! Това е мега яко изпитание!
Така, минавам от тук. Отгоре, отдолу, отгоре, отдолу. Така! Еба всякото нещо. Сега да ходим по тези пръчки. Хоп, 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 хоп. Това предполагам трябва да го изкача. Така, хоп. Защо тук ме чакат някакви бандити, бе? Така, разминавам се между гумите, ходя бързо, ходя, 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 ходя. Уоу! Чакайте! Малко прескочих, трябва да мина през това. Ходя и във водата, прескачам. Ау! А! Минах някакво. Сега от тук. Ходя по стената. По това. Аха, схванах го. Значи, ходя по тази стена, качвам се по тази, по тази и горе. Това ще бъде обаче малко трудно. Твърде високо скача тъпата козичка. А, ето тук ще мога да го направя. Трябва мина отдолу обаче, за да бъде като хората направено. Ето така. Сега се пускам по това. И... Оле, мале, чайте да се отпусна, за да се изтъркалям по-бързо. А-оу. Обесих се. Това не е добре. Хайде бе, козичке! Да пусна малко турбо. Аз излязох обаче. Добре. И... Бум, бум! Минах целият кръг. И накрая какво се случи? Счупих се. Разпаднах се на части. Намерих хора, които играят игри. Gota 2. Това означава ли, че са превърнали Dota 2 в Gota 2? Ха-ха! Така. Искам и аз да поиграя, мръдни се, чакай, преди това обаче искам да ми дадеш парите си. Сядам, играя и... Нито карта се вижда, нито нищо, играта е направена пълна боза, давам дислайк за нея. Давай тия кинти. Player 2, Player 1, то само едно в едно бе, така тъпо. Уоу! Открих извънземен кораб! Това! От кога е тук? Мале! А! А! Помощ! Нещо ме хвана за главата! Хванах някаква болест! Чакай! Какво се случи? Уоу! Какво е това нещо, бе? Някакво животно. А когато щупя това и нещо ме хваща за главата. Оле-ле, две такива ме хванаха обаче. Разкарайте се, разкарайте се! Не ме убивайте! Там има някой в клетката! Трябва да видя какво е това нещо! Пусни ме, бе! Така. Секунда. Това е човек! Боже, човек, ще ти помогна! Така. Хайде! Навън! 2 от 7! Така. Значи тук трябва да има още хора. Трябва да ги намеря. Трябва да ги освободя. Аз ще бъда техният спасител! Хора! Хайде бързо! Бягайте! Вие сте свободни! Колко? Това беше 4. Чай да взема парите. Така. 4 от 7. Къде другаде може да има, бе? Тук нагоре. Или по-скоро надолу някъде. 5. Охо, тук дори има повече пари. Ето така. Супер, спасявам и вземам. 6 и 7 е тук! Готово. Сега ще освободя всичките. Вижте колко много пари взех. А така. Абсолютно всички са свободни. Живейте, хора! Докато можете, че пак ще ви отвлекат. Я да видим сега какво се крие в този космически кораб. Уоу! А, така. Май успя. Това го отключих преди 10 години. Защо чак сега ми излиза? Аз станах извънземна коза! Уау! Майко мила! Погледнете само какво чудо станах! Това е невиждано! Тази летяща чиния ме направи направо бог, който обаче е малко грозен, но какво да се прави?
Хора, до тук обаче ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!